България се справи много успешно с първото си европредседателство. Заслуга за това имат не само политиците, а най-вече администрацията и експертите, които се включиха в преговорите по така наречените законодателни досиета, които са основната част от всяко едно председателство, съобщи за телевизия Европа ресорният заместник министър Моника Панайотова. Можем да кажем, че имаме наистина 100% успеваемост, тъй като по 40% от тях успяхме да затворим преговорите, така да постигнем сделка с Европейския парламент. Като със законодател, по 40% от тях постигнахме съгласие в Европейския съвет, т.е. дадохме мандат за преговори, предстоящи с Европейския парламент за тяхното финализиране, и по останалите 20% постигнахме наистина значителен напредък, но не всичко зависи в ръцете на едно председателство, тъй като има и фактори извън него, които забавят процеса или пък самите законодателни инициативи от страна на Европейската комисия са излезли на по-късен етап. Според Моника Панайотова, оценката, която президентът Румен Радев даде за българското председателство, че то е надценено, а комплиментите от страна на Брюксел са стандартни, не отговаря на действителността. За мен бе жалко наистина да чуя подобна оценка от държавния глава, който по конституция се предполага да бъде обединителя на нацията, и най-вече заради факта, че се разминава огромно с неговата оценка с положителната оценка, която бе дадена от над 80% всъщност от българските граждани, които социологията определят, че България се е представила успешно и наистина е реализирала едно успешно председателство. Все още не е ясно как ще се трансформира Министерството на българското председателство. Има вариант то да продължи да съществува до края на австрийското председателство, защото страната ни е в така наречената председателска тройка – Естония, България и Австрия, обясни Панайотова.